размерите на целия си вече на първо място. Вау. Човек, тази игра изгледа много яко е. То снима клип! То снима клип! Това не мои приятели. Той снима клип! Това не мои приятели. Аре, снимай! Аз дори ще пусна камерата. Аре, снимай! Нали много знаеш? Аре, снимай, бе. Аре, снимай, аз ще правя физиономите, ма снимай, ма качи филтър. Някой ни играе не Clash Royale. Ама искам да видя, че снимаш. Не е верно, аз лепнах. Това ще гледа Warframe, че ми се преигра много. Много яки графики има. Мяре, Мяре, не? Бато просето. брат, аз се оригвам от вода. Само от вода, представиш си. Ти право ли си трайната оригвай чалендж? Като оригвай чалендж, да, от Кристиан Чарджа Танев. Аре, снимаш ли клип? Стига, не. Що ни казваш здравейте хора, аз съм Наско. Аре, пак кажи. Аз така. Да чуя. И сега играем на Майнкрафт. На Roblox. Робот. Той е моя любимата игра Roblox, защото е на много. Аре, аз сега ще свалям Warframe. Майк. Майка ти. Лъжно, как аз съм те накарал, бе? Пуси ги. Да, то сега се измисли. Как си измислиш го? Аз съм те накарал, види. Чакай само да го измислиш, чакай да го измислиш. Да го измисля. Аз кой съм се обазикал тогава. Все едно ще игра Roblox, ще игра. Стих са кога? Аз тогава се възиках. Стих са. Стих са, ама не играхме. То не снима клип. Да. А пък иска да види как се пие вода? Аз съм Чуете ли сега? Аз сега идвам да ви покажа туториал и на вас сега идвам. Трябва, вижте сега, Кришка, моля те, искам да останеш, за да видиш туториала. Така. Тук пише вода, Девин, water to go. Така. Сега. Така, имате такова шише, тук е такова, така. Това трябва така, така. И да, и после да, и после пак. И да, това е. И може и така също. И е така, ама това е много трудно, аз нямам сила да го отворя. Сега ще се опитам. Ой, за първ път, когато сега ще пробвам да пия много вода наведнъж. Така, започвам. Гледа така, значи, започваме да пием. Здравейте хора, аз се казвам Наско. Здравейте хора от YouTube. Здравейте хора от YouTube и аз съм новия ютубър. И сега ще правим чалендж. И в този чалендж ще играем на ще правим трайната оригва чалендж.
Така, това е алкохол. За хората, които не знаят. Да, започваме. Не знам хора как ще успея. Почваме. Хора, изпих водата. Още малко ще пия. А водата така не е алкохол. Почваме. Тя пак почва. Ай, капи си. Тихо, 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 тихо!